става YouTube. Аз съм Бучил, с мен взимах си Ивана. Не съм. Шапи, айде, добре. И днес продължаваме Epic Jump Maps. Казах, че не сме ще. Butter Edition махни. Не знаеш, се казва. Мисля сега да е последния епизод, не знам, ще видя. Ако не ще направя още една част. Много епизоди дойдоха вече. Ма все пак мапа си е дълъг. Това си е на Будючо мапа, нормално. Нов мап. Чест. Нов мап е излезнал Butter Edition мапни. Чували ли сте го? Добре. Коката бейби. Или са го нищо? Да, тук ще стоиме за да се сейфваме. Опа, изчакайте, мисля, че не съм се чувал добре, защото се бях отдалечил на 5 км от лаптопа. Да. Ти се разтегаш. And now Sky's got to do some cloud jumps, okay? Но те чеп... Тока и други будючо би направо така, че... You can sprint jump, я спринт ми нещо. Да, то ми се прецака джамп. Падна! Решението е гейм от едно. То пада само шита. Не момче да паднем, ама то без вас нямаше как да се кача май на ново. Аз си забравих питбол. Аз побих Crazy Wolf. Което е много. Да, бати козята е. Аз мисля да опитвам Rockstar. И това е много лъчен. Професионал. Вижте какъв съм професионал и вижте колко дълго издържава е. Днеска стана наводнение в училище и се кефя. Епа, там някакъв казан пълнили и са оставили да си тече още и са се наводнили тоалетните. Верно ли? Да. Госпожата. Епа, нищо. Не ви си скарани. Даже ние казахме. Давайте почувайте. Попри в училище на събора купихме си димки и вътре си хвърляме. Да, бе, да. Да, в стаята. Да, бъдим. И само хвърлихме преди да влезе госпожата по математика влиза. Кой пръдна? Кой е пръднал? Те по-така казах. Стои ти за димките. Ти, да че ми звъняли в част от телефона ли? Или таблет нещо носиш? Не бе, я не ми звъна по телефона. Уоу! Уоу, значи в моето място. Пусти пусти за мене. Това ще е мое място. Как ти бъдния спринт? Абе, много ти проверяваш и клипове така и качвам. Ти кога ще качваш на Аз си намерих вече, бандикам. Само ще... Вие не се чухте. Ние не сме се чували. Ага. Аз това, че при мен предишния път станало обратно. Да, само аз се чувах, а ти не. Да. Хора, намалих малко звука, надявам се го чувате. Намалих го доста. Мене ли бе? Не, говоря за... Знам, мен трябва да ме чувате. Ей, чакай, тук май трябва. Даже я вземи се за уши, за да само мене да. Уидро TV Live, Top News. Мама, това е готино, къде го направим. Това май на Tesla, там пише нещо. Май нещо. What's this? Motherfucker! Значи високото място. Дири, не умирай бе. Путнах кокошка. Тук се скочи, ама. Значи скочи във въздуха ще. Йо!
Гого, Аз съм проверяваш ли различен. клиповете, къде ги качвам? Да, провери ги. Да, бе, добре. Наистина провери ги. О, колко кодени пове! Взимам всичко. Хайде, има някакви ми се преди да не изписал лаклер. И пак го правя нож, за да се... сейфвам. Това не са ми всичките. А, ето ми, другите, ето ми. Ми сори, ама така сега не... Щитна. What are you doing? Че аз нямаше майка да се кача това. Аре, PvP. Бе, давай, гледай си работата, ще вземем много смачкам, само ще му кажа. Какво ти го правиш? В сървъра съм. Кой? В моя са има много хора. Твоя! Много хора. Не бе, шегувам се. В моя вече е имало само 5 човека. И сега Майнкрафт игра с 30 FPS. Ама, да твоя са... Аз с 100. Да, Но, ма като не снимаш, нали? Като снимаме с 60. Гого, просто не е включен. Знам. Еми, къде си? Да. В другия сървър Kingcraft. Аз нямам. Колко къщи обрах тук, леле, сега съм много добър. Напиши IP-то на скайпа. 87 точка. Оставя! Не знам, е чит. Само ще ми отнеме време. Не мога да разбера тук къде трябва да скоча. Как? Там. Окей. Сега скачваме там. Окей. И Rainbow Jump. Окей. Ако само окей. Гадост. И днес съм се накичил с Марко. Пазете, елате де. Не! Ако отидем, той ще се накрепи. Какво? Вика, пазете, елате. Аре, отивам. На PvP. Аз ще си взям една златна ябълка и ще го смачам. И в този сървър си богат. Честовете са ми пълни. Абсолютно всичките честове. Колко са те? Същика. Един, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14, 6. 15. Много мисля, че ще При падна. това имам много стакове диаманти от един пич. В сървъра казва се Kill. О, кил, то да не е... Кил. Да, много килове има. Това се казва. Той как да го взема? А скайпа му е килър нещо си. Много. Не ме пуска. Ще не те пуска, уе. Я бич. Блич. А да си пуснали моя сървър? Да. Това спомня на... О! Ти знаеш вчера какво си бех пуснал и не ми лагаше в Kings. Какво? Па сървъра си бях пуснал Minecraft, GTI, Лига ми беше пуснаха. Хамачи, Гарена. Значи, при мен е от него ще ви пуснат. Какво? Хамачето при мен всеки ден си е пуснат. Бето винаги ме е пуснат. Гарена. Аз не спирам, защото просто не мога влезе. Гарена и всеки простоти. И изобщо не ми лагаше. Пусни сървъра. Пуснах го. Не си. Пуснах го.
Не рефреш. О, фреш. Хи-хи, какво? А? Хи-хи-хи, какво? Нищо, само е така си не. Нещо ми така става ми смешно. Какво за накъде? Let's go. Май там. А? Ма как ще качва? Какво? Виждаш ли? Вътре да влезем. Прецаках се. Не сега ще влезем. Ще правя евент само за те. Хайде, идвам да направя евент. Измама. Гуго, защо ме спамва под земята, бе? И не мисля, че за първи път. Ами започвай да чупиш купчета нагоре, ще ти изкара. Да, пък той ми се кара, защото съм тук разбил пода. Еба да, пода тук гледам постоянно разбит. Какво правя? Добре, готов спам. О, куки. И знам са. Добре. И... Поинг! Уху! О, храна готигната, бе. Сави, това е. Тук ще остават тези неща, които не ни трябва. Така, не, този булши ми трябва. Не, той не ми трябва, аз нямам стрели. Аз лопата не я знам за какво ми е. Ще я взема. Тендър 5, те може да си запаза, това ще си запаза. Меча си запаза, добре. Стрела напред. Аре, Гуго, тия плети не работят. Работят. Какво стана? Не ми дава да ги натискам. Леле, то е отворена вратата, ама. Аре, влизай, ле, чупих ти вратата. И... Знаете, обичайно. Защо има нужда от врата? Ами да не влизат монстъри, въпреки ще плешър плейдове. Къде падна? Еми, Ми добре ще я махна, защото ти не можеш да минеш. тогава ще пея, аз да пък да бъдем с половин врата, пея и аз да мога да минавам. Иначе през 5 секунди Бог отвори вратата. О, май съм си изгубил дамът каската. Само дамът съм си изгубил. Тя не знаеш ли с колко хоста на сървъра? Колко? 10 мегабайта. Пък какво това е добре, нали знаеш? Не е добре. Добре. Стига де! Не се изненадвай, това ще го правя редовно. Съжалявам, че читвам, ама... То сма пизна. Сега няма да разбереш какво скреш.